ще ги похарчим за момичета и просто за всичко. Не се страхувайте да се разделите с парите си. Каква е разликата, ако сте успели да спасите живота си? Ние сме тук да се разделите с парите си. Каква е разлика, ако сте успели да спасите живота си? Ние сме тук, тук, тук. Вие сте тук, тук, тук. Отвори портата. Бандити, присти